Парадоксалните желания на жените. Като жени, ние носим в себе си дълбока способност да обичаме, да се грижим, да даваме нежност и топлина. Това са наши качества. Това е нашата сила. Но понякога правим една тиха и опасна грешка. Очакваме мъжът до нас да притежава всички тези качества. Очакваме той да бъде чувствителен, да ни чете по погледа, да бъде винаги мил, емпатичен. И когато една жена срещне такъв мъж, тя много бързо губи интерес. Защото когато той влезе в ролята на даващия емоция, той заема нашето място. И ние тогава вътрешно усещаме, че няма нужда да обичаме, няма какво да дадем. А жената, която не може да обича, не е щастлива, каквото и да й дават. Защото привличането не е в това мъжът да прилича на нас, а ние да се допълваме. Мъжът има нужда да бъде опора, а жената да обича. И когато му оставим мъжката роля, ние получаваме пространство да бъдем истински. И тогава получаваме това, за което копнеем любов, но не тази, за която сме мечтали, а тази жива и истинска любов.